Здравейте! Сега ще ви кажа как да си направите сайт. Първо влезте в abv.bg, натиснете регистрация с abv.bg, правете си ABV потребител, например. След това измисляте таен въпрос. След това имейл адрес. Име. Избирате мъж и жена, дата. Пишете какъвто е кодът. Създавай ABV профил, влез в почтата. Готово. Сега влизате в Ale.bg. След това влизате в Ale.bg, натискате регистрирай ме, имейл, какъвто ви е имейла на ABV-то. Като направите това, натискате съгласен и след това регистрация. Ще ви излезе линк, трябва да изчакате като дойде вашия линк, за да натиснете каквото трябва. Ето, получи се. Първото е ето го, Ale.bg. Натискате Ale, натискате това. Създай уебсайт. Натискате създай уебсайт. Моите сайтове. Избирате си как да се казва. Не как да се казва, как да му е имейла. И ето, ви тук после ще разберете. Благодаря, че ме гледахте. Приятен ден!